Дем Видео представя Тери Хълк Хоган във филма Акция Дяволски остров. Операция Голям лък. Цел пресичане на наркотрафик и залавяне на беглец. Участват още Карл Уедърс, Шарон Туид, Мартин Коув, Тревър Годдард, Крис Дъглас, Майк Уайт, Били Бланкс и други. Със специалното участие на Били Дрейго. Как се движим? Здрасти, шефе. Всичко върви по метри масло. Движим се точно по графика и времето е добро. Морето е спокойно и гостоприемно. Подремнете, докато все още има време. Послушай шефа, братко. Не съм уморен. Там долу няма да имаме нито секунда за отдих. Знаеш ли, мама би се гордяла с теб. Говориш точно като нея. Оператор Джеймс Пергола. Извинявай, приятелю. Нали знаеш поен рефлекс? Виждаш ми се доста напрегнат, Фрейкър. Залогът е голям. Не мислиш, ще някой от вас да си изпусне нервите в най-неподходящия момент? Не се притеснявай за мене, майки. Повече от всичко на света искам тази акция да успее. Все ще успееш да вдигнеш някаква врява, а? Трябваше да дойдеш на острова с нощи. Както и пък не. Да медитираме и да се премятаме като Брус Ли. Много благодаря. Това е, което винаги ти е пречело. Кое по-точно? Че нямаш традиции. Напротив, и то големи. Да, знам. Дядо ти е бил във флотата, баща ти водолаз от специалните части. Точно така, морските войски, това е семейната традиция. А аз ти говоря за вониската. Тези на маорите, на викингите. И на пигмеите, знам. Слушай, майко, стави ме малко на мира. Сърцето ми бие тъжно. До колко часа купоня с дощ? Ти си имаш едни ритуали преди важна акция, аз имам други. Какво има? Че какво да има? Я стига, не се познаваме от вчера. Прави ми впечатление, че тази вечер не си онзи, така да се каже. Очарователен и усмихнат веселяк, когато съм свикнал да виждам. Кажи ми какво има. Сънувах лош сън. Стига с тия сънища. Ти си единственият тук, който разчита повече на това, което е сънувал, отколкото на разузнаването. Това се нарича воинска мистика. Да, бе. Много пигмейско от твоя страна. Ей, Майк. Какво? Приятни пигмейски сънища. Площадка за кацане някъде в джунглите на Сан Доминико. Кокаинът
е до суш като теб. Превъзходен. Има си хаз да не е. Струва $5 милиона. По-добър от това, здраве му кажи. Най-добрия в света. Трябва да поговорим за доставката. Искам някаква гаранция. Имаш и от мен. Нека се разберем така. В случай, че доставката бъде заловена, да ни бъдат върнати диамантите. Доставката няма да бъде заловена. Взел съм мерки и повече никой няма да ми отмъкне и прашинка. Но в знак на добра воля ти гарантирам 25% от стойността на доставката. Най-добре 100. Мисля, че тук не е най-подходящото място за преговори. Режисьор Джон Касар. 50% това е таванът, драга моя. Светлана. Просто усещам, че можеш да го вдигнеш още. Светът беше по-безопасен, когато бяхте комунисти. Сега вече се интересуваме от капитал. Какво ще кажа за 60%? Ще кажа, че е малко. Господа, след 15 минути ще бъдем над целта. Приятно. Мани! Паднаха ми се любовниците. Това е добър знак. Със сигурност няма да ти е скучно. Я дай и аз да пробвам. Тук виж ми се паднал апарата. По-скоро ще теглиш джокера. 7 меча. Какво означава това? Че си толкова загубен да вярваш тия глупости. Това сме ние. Нашия отряд. 7 меча. Само, че сме 8. Забрави да броиш мен. Да ти припомня ли кой откри Галиндо? Ако не бях аз, сега нямаше да сте тук. Сър, ще си теглите ли карта? Изтегли я вместо мен. Картата на смъртта. Лоша работа, майки. Смъртта ще е за враговете ми. Приберите стето. Остават 6 минути. Наближава веселбата. Да действаме. Отваряме рампата, бъдете готови. Скачайте! Пускаме надуваемите лодки. Щом Рой взриви склада, ние ще хванем Галиндо. После ще се чакаме при лодките. Брега на Сан Доминико на разсъмване. Летището е натам. Имението е на 800 метра от тук. Хич не му мисли, а го направи. Рой, само гледай да не се самовзривиш. Няма бе, нали ми дължиш пари? Да вървим.
Ето е къщата. Къде е Глиндо? Карл, скача на дървото. Виж какво е положението. Защо го няма? Спокойно ще се появи. Карл, Виждам един сервитьор. И един градинар. Това е всичко. Нагласете експлозивите. Някой идва. Галиндо. Идеално. Нали ти казах, че е точен, като часовник? Всяка сутрин на разсъмване сяда навън, за да чете финансовите вестници. ще го спипаме, щом Рой взриви склада. Дявол да го вземе. Накъде тръгна? Нямам представа. Може би отива да пусне на вода. Хайде. Е, сега ще го очистя. Остави на мен. Нека аз. Никога не заяжда. Освен ако не вдишиш навътре. Чисто е. Не ми харесва тая работа. Дали вътре е тъпкано с кокаин? Къде е охраната? Отваряйте си очите. Имаме 1 минута. Каква има стреличката? Този не е мъртъв. Не е необходимо. Дай да хваля един поглед. Тази пък откъде се взе? В инструктажа не пишеше за нея. Едно поне е сигурно, не носи скрити оръжия. Зависи какво разбираш под оръжие. Ами ако е някоя невинна мацка, Тогава нямаше да е тук. Морските тюлени.
винаги цепят секундата. Заработихте си парите, капитан Фрейкър. Сега. Тук няма никакъв кокаин. Каква е тая шашма? Изчезвайте! Складът хрукна тъкмо на време. Браво на Рой. Охраната се изнесе натам. Остана само градинарят. Дължим да вземем Майк. Засада! Прикрийте се! Тръгвам! Давай! Мани камиона! Рой, внимавай за теб! Мани! До кога мислехте, че ще търпя да ме ограбвате? Провалихте много мои доставки по море и по въздух. Унищожихте голям брой от лабораториите ми. Отгоре на всичко нахлувате в моята страна и най-нахално се опитвате да ме отвлечете от собствения ви дом. Нямам какво да ме гледаш като отровен. Господин Галиндо е червив с пари.
Да не мислиш, че разчитам на мижевата пенсия, която получават наблюдателите на ОНЕ? Хората ти са избити. Акцията ви е политически провал. За колко се продаде Фрейкър? 2 милиона. В брой. И диаманти. Обещал си му от моите диаманти. Ти не се бъркай. Ще отсека главата ти, ще я натъпча с кокаин и ще я изпратя на твоите началници. Наведи се. Я си ти. А ти кой си? Няма значение. Взимаме Галиндо и се махаме от тук. Всички ще умрете. Ако не млъкнеш, ще умреш ти. Господи, какво е това? Майк, помогни ми! Пази го. Дръж се, братко. Сега ще те измъкна. Тръгвай. Отивам да прибера тялото на Джей Джей. Фрейкър го държи. Не може да се тръгнете без него. Тюлените не оставят мъртвите си другари във вражески ръце. Ще ви го дам, ако пуснете Галиндо. Ти решаваш, братко. Какво ще кажеш, Майк? Някой ден ще те намеря, Фрейкър, и ще ти изкормя. Да се махаме. Бързо настигнете ги, преди да се добрат до лодките. Хайде! Лодките ни се намират в друга посока. Галиндо има много лодки. Следвайте ме. Хайде. Майк, вземи. Къде са лодките? Тя ви измами. Млъкни. За всеки случай държи няколко подводни шейни на дъното. Колко са? Има достатъчно за всички. Лъжи ви. Имайте ми доверие. Всеки да вземе само това, което му трябва. Вие сте глупаци.
Ето ги. Военно-морска база Холзи. Дръж се. Ще ни откараш ли до щаба? Тук ли да се качим? Предавам ви го. Пак ще се видим. Карлос, вместо да се репчиш, ми кажи къде са диамантите и може би ще кажа някоя добра дума за теб на шефовете. Хайде, тръгвай. Може ли да видя? Да, благодаря. Боли ли ви? Нищо ми няма. Вие ли сте госпожица Уайли? Да, аз съм. Отведете госпожица Уайли в ареста, ще дойда да я разпитам. Почакайте. Тя не е пленник. Още по-добре, тък му ще разберем каква точно е. Работя под прикритие за Агенцията за борба с наркотиците. Вашите каубои провалиха 19-месечното ни разследване. А защо не знаех, че сте там? Нямам представа. Може би защото известно време бях в Русия. Може би е станало някакво объркване или може би просто нямате достатъчно висок ранг. Колкото и да се карате, двама от моите хора са мъртви. Извинете, ще дойдете ли с мен? Да, благодаря. Извинете, господине. Трябва да ви закараме в болницата, за да ви сменят превръзките. Отиди с него, Майк, плуваш целия в кръв. Нямам нужда от медицинска помощ. Трябва да се върнем. Размърдай си задника и ни действай разрешение от началството да се върнем за Джей Джей. Няма да стане, моментът не е подходящ. С този фрейкър съвсем оплескахме работата. Точно това искаше Галиндо. Но ние все пак го заловихме. Това е важното. Не. Да върнем тялото на Джей Джей и да пипнем Фрейкър. Това е важното. Оставих един тюлен на чужда земя. Един приятел. В нашата професия често загиват хора. Обещавам те, че всичко, което може да се направи по дипломатически и политически път. Заради проклетата политика нацапахме в това блато. И ни пробудаха Фрейкър заради някаква измислена международна война с наркотрафикантите. Аз също искам да не кажем Фрейкър, но трябва да изчакаме подходящия момент. Сега е моментът. Майк, не се връщай там. Това е заповед. В такъв случай подавам оставка. А вие къде? Искам подробен доклад за тайната ви операция. Незабавно. Пуснете ми ръката, вие сте този, който трябва да пише доклад и да обясни на началниците ми цялата тази каша. Къде е Майк? Отпраши на някъде. Ако не беше ранен и ако бях сигурен, че е намислил някой ще роти, щях да го арестувам. Какво ти става, Анди? Да ти беше един от нас.
Когато бях тюлен, изпълнявах заповеди. Сега правя същото. Нищо не се е променило. Всичко се е променило. Да говорим за това някой друг път. Сега те съветвам да вразумиш нашия приятел. Кажи му, че не може винаги да получава това, което поиска. Сега, когато си му вдигнал кръвното, няма да послуша дори и мен. Ще трябва да почакаме 1-2 дни, да му мине. Само не се бави много. Ако тръгне да действа на своя глава, ще направя всичко възможно да му попреча. Майк, знаех си, че сигурно караш някаква такава бричка. Такъв съм си аз. Като моряка Папая? Какво искаш? Ще дойда с теб, ако ще се връщаш в Сан Доминико. Оставих там диаманти на стойност $5 милиона и трябва да си ги пребера. Твои ли са? Отговарям за тях. Рискувах живота си веднъж, готова съм да го направя пак. Твоите шефове ще ги прежалят. Забрави за това. А ти защо не искаш да забравиш? Моите причини са други. Ако диамантите попаднат в Фрейкър, той ще се покрие толкова добре, че никога няма да го откриеш. Ако обаче сме двама, може би и аз и ти ще получим това, което искаме. Не ми се щеше да ти напомням, но все пак ти спасих живота. Така че ако си имаш на място, ще ме поканиш да дойда с теб. Качвай се. Сеньор Галиндо? Сеньор Галиндо, това е политически скандал. Нашето посолство отправи протест и ще настояваме за незабавното ви освобождаване. Мълчи и слушай. Ще се свържеш с Фрейкър и ще му кажеш, че ако не намери начин да ми измъкне от тук, няма да си получи парите. Ако обаче успее, ще му платя двойно. Сеньор Галиндо, не ми се иска да се замесвам в незаконни дела. След като се свържеш с Фрейкър, ще се обадиш на шефа на моята охрана. Кажи му да залови жената, която ме предаде. Искам тя да умре бавно и мъчително. Но, сеньор Галиндо, аз... Или тя, или жена ти. Избирай. Някъде из рифовете на Флорида. Обожавам рифовете. Любимият ми филм е Рифът Ларго. Пък и винаги съм искала да бъда Хъмфри Богърт. Искаш да кажеш Лорен Бакол? Тя ми беше на второ място. От кога живееш тук? От 89-та. Тогава ли се разведе? Имаш ли деца? Едно момче живее с майка си в Атланта. Аз пък имам 8 годишен син, живеещ с баща си в Брюксел. Явно това е цената, която плащаме за живота, който сме си избрали. Не ние, той ни е избрал. Майк, пак кървиш. Седни. Раната е дълбока. Ако не вземем мерки, няма да зарасне добре. Превържи я и толкова. Не обичаш да разчиташ на другите, а? Тази татуировка е маори, нали? Да. Кръг около белега. Това случайно ли се е получило или означава нещо? За мен означава нещо. Тук има нещо, което
Извинявай. Зъб от акула. Заповядай един сувенир. Не мога да понасям акули. Винаги съм смятал, че някоя акула ще ми види сметката. Трябва да зашием раната. Ще боли. От името на град Майами и туристическа агенция Милениум искам да ви честитя големия успех на тази годишното световно първенство по гимнастика. Благодарим ви за чудесното пътешествие по вода и за всичко останало. Подкрепата на американския народ винаги ни е укрилила по време на състезание. Приемам този подарък от името на отбора и на нашия треньор господин Ван Холт. Благодаря. Благодаря на всички, които дойдоха на тази чудесна церемония. Също така на туристическата агенция Милениум и на господин кмета. От свое име и от името на отбора благодаря и на град Майами. Извинете, господин Ван Холт, аз съм Тина Хюс от Милениум. Моите поздравления. Каним вас и отборът ви на еднодневна екскурзия до Бахамските острови, нещо като допълнителна премия за големия ви успех. Насам, последвайте ме. Елате, господин Ван Холт. Внимавайте да не си ударите главите. Сядайте където ви хареса. Вълнувате ли се? Извинете, госпожице. Бахамските острови са на изток, а ние се движим в посока юг. Сигурна съм, че пилотът си знае работата. А тогава защо летим на юг? Може би има някаква буря, която трябва да заобиколим. Небето е съвсем ясно. Бихте ли си седнали на мястото? Искам да говоря с пилота. Къде отиваш, приятел? Тишина. Кой по дяволите сте вие? Като се заповяда нещо, ще го изпълняваш. Сядай си на мястото. Хайде, сядай. Веднага. Така. Не се притеснявайте, скоро ще пристигнем там, където трябва.
Ако бъдете послушни, ще се измъкнете живи и здрави и ще можете да забогатеете от разказите си за това ужасяващо приключение. В противен случай други ще трупат пачки от репортажи за вашата смърт. Нали разбирате? Сега крутувайте. Пожелавам ви приятен полет. Дяволският остров Тротупа. Всички вън! Хайде, по-живо! Клейган, слушам те. Всичко е наред, хората са на лице в пълно бойно снаряжение. Готови сме. Хайде, движение! По-бързо! По-бързо, не разваляйте редиците! Хайде! Къде ни водите? Господи, къде отиваме? Затваряй си устата! Защо правите това? Мълчи. Правим го, защото сте любимите сладурчета на Америка. Особено ти. Я, с мен. Не. Карл! Карл! Хайде, малката. Ще снимаме един филм. Насам. По-живо. Хайде. Мърдайте, мърдайте! Влизайте вътре, хайде. Защо правите това? Защо? Ето те и теб. След 36 часов сън. Имаш ли кафе? Не пия кафе. А с какво черпиш гостите си? До сега не съм имал гости. Надявам се, че не се сърдиш. Облякох една от ризите ти вместо пижама. Колко шкафа прерови, докато намери тази? Какво да ти кажа? Хич не ми се спеше и просто съм си любопитна. Да. И тук ли се опита да влезеш? Не точно. Направих ти един медальон. Казват, че ако носиш зъба на акулата, която те е ухапала, никога повече няма да пострадаш от акули. Истина е. Имай ми малко доверие. Някой параноик би се побъркал в тази къща. Откъде взе всички тези маски? Подаръци са ми. Нима? И оръжията ли? Да. Ножове от гурките, меч от кендо, импи от зулусите. Изглежда разбираш от военска култура. Така е, но само мога да гадая какви оръжия си складирал тук вътре.
Сериозно ли искаш да се върнеш на Сан Доминико? Не обичам да оставям работата си недовършена. Надявам се обаче да не нахлуваме там с копия и стрели. Впечатлена съм. Браунинг, 30 калибър. Ти си истински колекционер. Ако и тези хубавци са ти подарък, значи имаш доста влиятелни приятели. Той да се радва, че изобщо има приятели. Защо се забави толкова? Виждам, че си играете на "ще ти покажа моите, ако ми покажеш твоите". Признавам, че той ме шашна. Рой, трябва да поговорим. Изключено. В никакъв случай. Няма да се върна в оная джунгла. Ще го направиш. Няма. Знаеш, че както винаги ще го направиш. Не и този път. Защо си дошъл? За да ти попреча да извършиш някоя дивотия, за която ще съжалявам. Аз съжалявам, че оставих Джей Джей там. Не ми погажди този номер. Вече се готвя за уволнение. Имам нужда от твоята помощ. След един месец ставам нормален гражданин. Правя си охранителна фирма и започвам да помагам на обикновените хора. Да, знам за твоите воински сънки в големия град. Точно така. Ако искаш и ти да участваш, трябва да се пазиш до тогава. Има достатъчно време за това. Не забравяй, че си ми длъжник. Откъде на къде? Кой ти спаси живота в Кувейт? А на теб Гранада? Какъв начален капитал ви трябва за фирмата? Моля? Правителството дава за награда 20% от възстановените диаманти. А не. Не е честно, Майк. Добре. Добре. Ще го направя само заради Джей Джей, не заради диамантите. Пък и не ми се иска вие двамата да загинете или случайно да предизвикате Трета световна война. Благодаря ти. Няма нищо. Знаех, че можем да разчитаме на него. Чух какво каза. Само, че не се залъгвай. За последен път правя подобно нещо. За последен път. Да, бе. Специални операции, генерален щаб. Казвам се Карл Тот. Състезателка съм от Американския национален отбор по гимнастика. Отвлякоха ни в знак на протест срещу незаконното похищение на Карлос Галиндо. Държат ни като заложници на Дяволския остров в Мексиканския залив. Ако до утре, 6 часа вечерта, Карлос Галиндо не е тук, ще наводнят килията ни. Ако някой се опита да ни спаси с военна сила, всички ще бъдем удавени. Затова, моля ви, не дейте да... Моля ви... Какво е положението? Ами... Знаем, че ги държат във Форт Тортуга, в Мексиканския залив. Това е по средата между Флорида и Куба. Бил е нашия дяволски остров по време на гражданската война. Никой никога не е избягал оттам, защото наоколо гъмжи атакули. Трудно се излиза и също толкова трудно се влиза. Как ще спасим заложниците? Като не избързваме с неразумни военни действия. Трябва да влезем в диалог с похитителите и да преговаряме с тях. С такива хора не се преговаря. Удръж ги с цялата сила, с която разполагаш. Съгласен съм с Пауърс. Трябва да действаме бързо и решително. Тук става въпрос за живота на американски спортисти, обичани и уважавани от цялата нация. Никой не го е грижа дали ще задържим поредния наркобарон. И без това на негово място ще се появи някой друг. Направете размяната. Господа, двама от моите хора жертваха живота си, за да бъде заловен Карлос Галиндо. Изпълнете заповедта. Затворете очи. Позволете на мускулите да се напълнят със сила.
Нищо не мога да направя. Опитах се, но тая работа не е за мен. Мисли положително. Мога да ти кажа, че нямам желание да чупя кокосови орехи. Тук не става въпрос за ореха. Прав си, става въпрос за някаква щуротия. Може ли по-тихо? Опитвам се да се съсредоточа. Пречиш и. Най-добре вие двамата да се занимавате с кокосовите орехи. Аз ще се включа, когато преминем към оръжие. Сигурен съм, че ще можеш само ако се съсредоточиш цялата си енергия. Искаш да съсредоточа енергията си? Да. Искаш да щупя ореха ли? Сега схващаш. Никакви традиции. Залегнете! Трябва да се разделим. Аз ще им привлека вниманието, а вие ги ударете. С тези неща ли? Това е работа на Фрейкър. Знае, че ще се върна и иска прав да ме удари. Мисля, че бяха хората на Галиндо, търсят мен. Какво значение има кои са? Нали се провалиха? Сега е наш ред. Powers. Какво правите? Отиваме за риба. Имам заповед да освободя Карлос Галиндо. Само през трупа ми. По-скоро през моя. Лично трябва да го върна на Фрейкър. Освен ако вие не ме изпреварите. Ако някой се опита да ни спаси с военна сила, всички ще бъдем удавени. Затова, моля ви, не дейте да... Много весело, нали? Не разбирам. Защо ги държи заложници на американска територия? Защото Дяволски остров е непризиваема крепост. Откъдето и да я приближиш, ще бъдеш забелязан. Ако тръгнеш под вода, ще те изядат акулите.
Веднъж проведохме учение там. Толкова много акули не съм виждал никъде другаде. Защо Фрейкър не остана в Сан Доминико? Нали иска да си прибере наградата от Галиндо? На американска територия ще може да го държи извързани ръце, но именно тук сгреши. Точно така. Защото сега е в обсега ни. Искахте Фрейкър? Предоставям ви възможност да го пипнете. Не разбирам. Ти ни каза, че са ти заповядали да върнеш Галиндо. Да, ето как стоят нещата. Мога да ви дам сведения на разузнаването, също и тактическа подкрепа. Но в общи линии... Това е тайна операция, за която началството не знае. Ако плескаме работата, ние ще оперем пешкира. Да видим, що за войни сенки сте. Искате да отмъстите на Фрейкър? Ако стане издънка, и аз ще изгърмя с вас. Защо тази внезапна промяна, Анди? Къде отиде политиката? Къде? Излезе ми през носа. Добре дошъл у дома. Говорих с Чейз и Дерек, навити се. Разучете касетата. Ще ви дам цялата информация, с която разполагаме. Имате 30 часа, след това Фрейкър ще започне да убива заложници. Получихме това, което искахме. Галиндо е на телефона. 3:30. Точно на време. Сега ще стане интересно. Господин Галиндо, как вървят нещата? Още не са ми махнали белезниците. Не се бойте, всичко е под контрол. Бронираната кола там ли е? Да. Пътя ще намерите нови дрехи. Обадете ми се, щом ви качат на самолета. Това ще е след около 20 минути. Аз също имам някои искания, Фрейкър. Ало, Фрейкър! Фрейкър! Тръгвай. Кой е любимият ти момент по време на битка Крейган, когато най-силно затоптява сърцето ти? Когато убие първия враг. Това вълнение преминава бързо. За мен най-вълнуващото започва сега, в минутите преди стълкновението. Какъв е този самолет? Такъв пожела Фрейкър. Освен това спомена, че си чудесен пилот. Нямам намерение да летя до Сан Доминико с това нещо. Отиваме на Дяволски остров. Това поиска Фрейкър. Карал ли си някога такава птица? Веднъж, когато бях малък.
Не се отказвай. Мисля, че ще успея. Не се отказвай. Почти го стигна. Още малко. Ето сега. Още един такъв опит и ще ви тегля куршума. Какво ще правим сега? Не знам. Трябва да има някакъв изход. Ето го. Започни да кръжиш над него. Ето ни нас, Фрейкър. Настоявам да изведеш заложниците там, където ще мога да ги виждам. Не си в положение да настояваш за нищо, Пауърс. Няма да кацнем, докато не видя заложниците. Няма да стане. Първо трябва да видя Галиндо. Не се безпокой. Ако продължаваш да си натиш, ще го видиш как лети надолу без парашют. Разберете си кой е шефа. Чуй ме, Фрейкър. Сега не е момента да доказваш мъжеството си. Покажи му заложниците. Нямам какво да доказвам на никого. Доведи моята любимка. Пауърс, искам да внимаваш в картинката. Ще ти покажа един заложник, но само за малко. Рой. Помогни ми. Чисто е. Хич не му мисли, а го направи.
Носиш ли си медальона? Да. Отключи. Ей ти, ела тука. Не искам. Хайде. Моля ви, пуснете ме. Моля ви. Молете се да бъде послушна. Моля ви, пуснете ме. Моля ви. Спрете, моля ви. Ако ти е мил живота, престани да се дърпаш. Привет, Пауърс. Виждаш ли я? Жива и здрава. Само че ако този час не кацнете, ще каже на Креган да я хвърли долу. Качаме. Заповядайте, сладурчета. Отведете го при заложниците.
Нека да види какво е да си затворен в клетка, като животно. Ако някой пострада, ще сравним острова с земята. Не забравяй, че аз държа козовете. Хвърлете го в тъмницата. Не, тя остава тук. Ще дойде с мен. Падам си. Стой. Обожавам такива сладурчета. Хайде. Да го пречукам ли, шефе? Не. Втори рунд за Галиндо. Аз ще се кача горе, за да обезвредя ракетите. Здравей, готин. Фрейкър ме изпрати да ти правя компания. Готово. Не мога да намеря ключовете. Моля ви, помогнете ни. Спокойно, сега ще ви измъкнем. Слава Богу. Всички ли са живи и здрави? Да. Добре сме. Слушайте, сега ще взривим вратата. Бъдете спокойни, ще ви измъкнем. Бъдете внимателни. Ще поставим експлозиви. Поставете експлозив във всеки ъгъл. Чувате ли ме? Отдръпнете се колкото можете по-назад. Добре. Готово. Огън. Лошо, никакъв резултат. Насам!
5 секунди, моля ви, побързайте! Фрейкър взриви водосточната тръба. Трябва да ги изкараме оттам, иначе ще се издавят. Моля ви, побързайте, нивото на водата се покачва. Успокойте се, ще ви измъкнем. Изведи ни от тук. Хайде! Четвърти експлозив е зареден. Дръжте се. Тръгвам. Трябва да ги изкараме отвътре, ще се издават. Няма. Трябва първо да освободя вратата. Помощ! Дръжте се. Още малко. Кротко. Майк, граната! Благодаря ви. Погрижете се за тях. Качвай се в самолета. Искам си възнаграждението в банкноти, диаманти и много уиски. Ей, кукло, била ли си в Рио де Жанейро? Пазете се от вратата.
Хайде, побързайте. Благодарим ви. Какво беше това? Макбрайт! Изключи двигателя. Къде изчезна тоя? Макбрайт. Фрейкър беше глупак. Ако ме пуснеш, ще ти платя колкото поискаш. Задръж си парите. Връщаш се в затвора. Влизай в самолета. Хайде. Насам. Това е Майк. Прави шампионска обиколка. Мирно. За почест. Свободно. Отново си у дома, Джей Джей, почивай в мир. Ходом, марш!
Чуди се, какво толкова намираше в тези карти Джей Джей? Суеверие. Виж кой говори. Този дето вярва в колежби и сънища и разчита на всичко от чайни листа до пилешки вътрешности. На пилешки вътрешности не може да се разчита. Леля ми гадае по чайни листа, като погледне дъното на чашата и предсказва бъдещето. И дядо ми го предсказваше след 10-та бира. А пък моя чичо има трикрако куче. Казвай, правим ли фирмата? Нали ни трябва сплотен екип? Хантер е на Вита, останалите също. Анди обеща, че ще ни възложи всичко на нас. Дори вече има една задача за вас, само че ще е рано да поговорим. Да. Старото до тук, новото от тук. Май съм попаднал в кръстосан огън, а? Няма къде да бягаш, братле. В такъв случай приемам. Казах ви, че можем да разчитаме на него. Ние сме войните сенки. Сега и завинаги. Преводач Атанас Русков. Текста четоха артистите Ани Василева, Стефан Кършев, Иван Чамбазов, Цветан Ватев. Режисьор на дублажа Христо Стойков.